основно къде се намират такива къщи? Има в селата, но има в градовете. Раличка, снощи, тя понеже от Лясковец. Снощи, ти като обясни на мама и тя каза, че ще те заведе да видите такива къщи в Лясковец. Ходихте ли? Да. Така, какви са улиците обикновено в селата или по такива места в градовете? Камени, да, как се казва? Кълдаръмени улички. На моето село има само кълдаръмени улички. Така, какво значи кълдаръм? Само ето по пътя не е такъв прав, както сега не са асфалтирани, да, ами са наредени. Са наредени камъни. Камъни или каменни плочи. Сега, аз искам леко да се обърнете към телевизора. Знаеш, и аз защото ти не се виждаш много набързо. Тя умини от другата страна. Не завъртайте столовете. След малко пак ще се оправите за работа, но аз ще ви покажа. Тео, седни. Ще ви покажа такива къщи и улички. Всичките са от различни малки градове и села в България. Освен това, забравихме, пропуснахме да кажем къде наистина има най-близкото място, къде е до нас. Къде? Не. Село Арбанаси. Ходили ли сте? Значи почти няма дете, което да не е ходило. Ами на Арбанаси, защото с нощи изброявахме. Лясковец, в Лясковец, тя каза, и значи ходихте и видяхте. Кълдаръмените улички с старинните къщи. Ходим да купуваме нещо, така, но не ги покажем. Трявна. Някои казаха, че и на Трявна са ходили. Има още доста градове. Но просто забравихме да споменем за Арбанаси. Нито вие, нито аз се сетихме, но ето сега. Сега ще ви покажа снимки на такива къщи и улици. Просто гледате. Същата е. Като тази, която ще прави. Да. Добре. Продължавам. Да. Големите врати, порта се нарича на тези стари. Ето. Само гледайте, моля. Тихо. Да. Това са различни къщи и изгледи от различни места в България. Ето това вътре. Как са били, как са живеели хората. Ние казахме с нощи, аз ви казах, че са живеели много хора в една къща. Баби, дядовци, майки, бащи, малки деца, кажи Дея. Ами, госпожа, моята мама тази сутрин обяснявахме в колата, че преди ние да се родим по Васил Левски времето, тогава да не харчим толкова много пари за тези къщи, отдолу стаите са били по-малки, отгоре са се ставали по-големи. Вторият етаж е по-широк. Така, тук съм намерила снимки, на които се вижда как вътре, какво е имало вътре. Има още с такива снимки. Така, продължавам. Това е снимка от Арбанаси. Ето сега погледнете. Тук много не се вижда. Горният етаж почти винаги е по-широк от долния. Ето друга къща. Мисля, че това е Боженци. Това е едно село. Така, споменахме с нощи, знаете как са се обличали преди много години нашите баби и дядовци. Как? С народни носии. Да, национални носии, които са били за различните краища на България различни. Всичките са много пъстри, много шарени, много красиви. Госпожа, и аз имам от пеене. Да, ти имаш, ходиш на народно пеене, имаш. Тук в градината знаете, че имаме и на определени поводи, тържества, които ето, още по-красиви. А това какво е? Това, шареното отстрани. Килим. Не килим. Черги. Черги, с които са застилали къщите вътре, стаите. Ето, вижте къщата.
малка къща. Ето чергите изнесени навън, за да ги изтупат домакините. Това също е арбанаси. Виждате ли? Ето го долния етаж. Вижте горния, колко е по-широк от Дея. Това, което мама ти е казала, ни е много полезно. И другите го чуха. Зимен пейзаж от Боженци. Това е село, в което почти всички къщи, да не кажем всички, са такива старинни. Ето, погледнете. Ето го втория етаж, че е по-широк от първия. Ето друга къща, това мисля, че е Трявна. Виждате ли Кълдъръмената улица? Наредените тук са каменни плочи и камъни. И в Търново има малко там. И в Търново има такова, да, и такива къщи. Ама почва правия път нагоре. Мисля, че това е снимка от Велико Търново, точно от тази улица Кълдъръмена, казва се улица Гурко, в която къщите изглежда, че са една върху друга, понеже е доста голям баир там. Аз съм ги виждала. Ето друга снимка, отново с Кълдъръмена улица. Вижте тук много добре се виждат първия етаж и горния етаж, колко са по-широки. Това, което каза и Дея. Надея майка все пак е работила в музея и доста добре е запозната с тези неща и доста с всякакви български традиции. Ето отвътре къща отвътре, заслана с бубер се казва това, с черви. Това какво е? Бебешка люлка. Такива люлки сега няма, но преди много години тук се е слагало бебето. И като се залюлее, люлее се, може и да се пренася. Ето тук има такава дръжка. Така, продължаваме. Ето пак снимки отвътре. Различни къщи. Това как... Не е тук. Много красиво е било. Сега, което, ако някой от вас ходи в музеи на такива къщи, може да види как е заслано, изобщо каква е наредбата вътре. Ето друга къща. Това какво беше? Ей това. Така, защото и ние сега ще имаме ето от високо пак такива къщи. Това е град Трявна. С, моля. Аз като малка съм ходила в един музей и бях поне на 2 годинки едва ходих и мама ме облече в една народна носия и се гледах. Имаш снимки. Как се нарича това в къщата? Печка. Не е печка. Печки имаме сега. Сега почти нямаме такива. Казва се огнище. Там са се слагали дърветата, пали се, може да се готви на него и най-вече за топлина. Ето друга много стара къща наистина е тази. От много години. Отново се вижда горният етаж, колко е по-висок от долния. Виждате ли? Да. Благодаря, Дея, за тази информация. Не, че не го знаех, просто не съм се сетила. Ето отново стари улици с стари къщи. Отново как е подредена вътре къщата. Това отново е град Трявна, където има много такива къщи. Ето друга снимка. Ето красивата Трявна. Това е мост, който също е кълдъръмен. Виждате ли как са наредени камъните? Да. Това също кълдъръмена улица. Външно са били оцветявани къщите, най-често са бели, но не само. В случая виждате, и тук има синя, на това има червеникаво кафяв цвят. Ето кълдъръмена улица. Ето много стара къща. Това е едно красиво място, доста далеко от Горна Оряховица. Ето друга къща, това е нарисувано. Ето отново кълдъръмен мост, който е над река и води към такива къщи.
Аз бих оставила тази последна снимка тук.